Кажи кака, Сузи. Ради, кажи кака, Сузи. Ради, кажи кака, Сузи. Радина, кажи кака, Сузи. Гледай, снимам те. Кажи кака, Сузи. Дуди. Ама кажи кака, Сузи. Кажи цялото кака, Сузи. Как се казва бебето? Я кажи. Пусни го да Сузи. Как се казва бебето? Я кажи, Ради. Бебе. Ама как се казва? Името му как? Бебе как? Биби. А ти как му викаш като плаче? Той като плачка, ти как го успокояваш? Я кажи. Точно така. А даваш ли му бибата? Биба дава мляко. Или мляко? А ти правиш ли му млякото? Да. А сменяш ли му памперса? Да. Да. А кълиш ли го с мляко? Я кажи ти каква си на бебето? Дала. Не, каква си му на бебето? Кака дала. Кака, да. Къде сме? Къде съм? Я кажи кака, Ради. Мамо. Чакам. Айде чакам.